Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калян Гичев и имам радостта в този брой да ви представя рецепта за зимна супа с лимец, туршия, тахан и подправки. Започваме рецептата, като начупваме карфиол от туршия, не така на малки парченца. Слагаме го в една по-голяма купа. Добавяме малко тахан. В случая това е сусамов тахан с ленено семе. Снимали сме рецепта за подобна комбинация, може да я видите. Ето така, слагаме една лъжица. Използваме лимец на флейки. Разбира се, може да бъде използван лимец не на флейки, може да бъдат използвани увесени ядки, накисната елда, сварено просо, накиснато просо. Изобщо, знаете, в рецептите на Доброхран има голяма свобода и принципи, които като човек ги схване и приложи, може да сътворява най-различни, бързи, лесни и вкусни ястия. И ето сега изливам флейките, които са запарени в гореща вода. Като специално, за да стане все пак малко по-течно, то не е супа, ама яхния се едно, защото в супата има много вода. Съм сложил малко повече вода и виждате, започва да се получава. Слагам лют червен пипер. Този е домашен и много уханен. Лесно се прави. Човек, ако си изсуши люти чушки и после ги смели с блендер или кафемелачка. Малко кимьон. И това е. Супата е много лесна. Много лесно се прави, но е много вкусна. Разбърквам и готово. Това е вкусна зимна супа с лимец и карфиол. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна, да ви вдъхнови да си сготвите и вие нещо бързо, вкусно и лесно и здравословно. Това е, може би, 91-я брой на Доброхран или втория, не съм сигурен. Може да разгледате всички други рецепти, в тях има много интересни неща. Това може да направите, като отидете под рецептата надолу, има етикети и кликнете на съответния етикет Доброхран. Тогава ще ви се покажат всички рецепти. Под едно от видеята имаше коментар, защо никога не опитвам рецептите. Не, че не ги опитвам, опитвам ги, заснимал съм и опитване, но тъй като микрофонът е много близо, даже сега съм го сложил малко по-долу, когато си го сложа тук, преглъщанията се чуват доста силно, понеже той е чувствителен, така че затова изрязвам тази част. Но имайте предвид, че щом я снимаме тази рецепта, и щом вие я виждате, а не остава някъде настрани, значи тя е достатъчно хубава, за да я изберем. Разбира се, вкусове най-различни, но вярваме, че много хора би им харесала. Освен това, ето тези гозби, които стават, те не остават неупотребени, ами биват изконсумирани от екипа на Доброхран. В сайта Здрав живот може да намерите най-различни, интересни, полезни и образователни статии, публикации, видеа. Стараем се да предоставяме такъв тип информация, която да подобрява в една или друга степен човешкия живот, като осветява мислите, стопля сърцето и дава подтик на волята. Всичко най-добро и до нови срещи!